Добър вечер, уважаеми зрители. Много са горещите точки в момента в света, но като че ли най-взривоопасна е ситуацията в Сирия. Какво се случва там в момента? Има ли вероятност от военен сблъсък? Ако да, кои ще бъдат воюващите страни? Това е една от темите, които ще коментира за вас тази вечер нашият анализатор Николай Калев. Здравейте и добре дошли. Добър вечер, здравейте и на нашите телевизионни зрители. Не сме се виждали почти 2 месеца, така че доста събития се случиха Да, през ще това време, започнем да. по този начин, господин Калев. Какво става в водещите икономики на света, които в крайна сметка налагат и своите геостратегически интереси в световните дела? И така, най-напред да започнем с Съединените американски щати, тъй като там предстои в близко време важно събитие и нечастични избори. Ами, преди всичко, Съединените американски щати като най-мощната страна в света, разбира се, тя определя международния политически климат и економически, разбира се. И трябва да отбележим това, което предстои в щатите, защото то определя и външната политика на администрацията на президента Тръмп. Вие знаете, на 8 ноември ще се проведат междинните избори, изборите за Конгрес в Съединените американски щати. И колкото наближава тази дата, толкова повече се разгарят страстите, толкова повече политическото напрежение вътре в страната расте. Конфронтирането между двете основни политически сили, Републиканската партия на президента и Демократическата партия, се изостря. В това, тая борба и тая война влизат и, разбира се, медиите. Вие знаете колко много медии има. Интернета, всички способи, които възможно, инструментариум, целият инструментариум, който разполага политическата каса в Съединените щати, пък и не само там. Трябва да отбележим, че оценявайки до сега политиката и резултатите от политиката на Тръмп, трябва да кажем с какъв принос той отива към тези избори за Конгреса. Без да слагаме черни или розови очила, трябва да кажем, че економиката на Съединените щати расте. Той има солидни успехи във вътрешна економическата област, намаляването на, вие знаете, на данъчната тежест, увеличаване на вносните мита. С редица мерки той иска да намали дисбаланса във външно-търговското салдо. Ето, например, с разгаряща се война с Китай, с голям дефицит е Съединените щати спрямо тях. Но не само това. Президента Тръмп за 2 години показа, че е политик с нестандартни решения. Той не може да бъде известна степен и предсказуем, което не е добре в международните политически отношения. Един пример давам. Тръмп изведе щатите от договореността в Париж за ограничаване на вредните емисии, за опазване на околната среда и за топлина на климата. Той има намерение, даде заявка за излизане от Световната търговска организация. Той посяга на света и светих, на военно-политическия орган като НАТО, и заплаши своите съюзници, че може да излезе от НАТО и да остави сами да решават своите въпроси по отбраната и сигурността, с което оказва голям натиск върху своите коалиционни партньори от Алианса, за да може да вдигнат своите военни разходи от 2 на 4% от брутния вътрешен продукт. А вие знаете, 20% от тези разходи отиват за ново въоръжение. Новото въоръжение ще дойде от щатите. Или той е един косвен начин, по който той да инжектира с нови субсидии военно-промишления комплекс в щатите. Освен това, той изведе щатите от договора по отношение ракетно-ядрената програма на Иран и остави в една такава, как да кажа, недобра ситуация своите европейски съюзници. Той заплаша дори да реформира ОНЕ-то, защото основният доставчик на инвестиции в ОНЕ-то по издръжка са в Съединените американски щати. Освен това, за да неутрализира до известна степен и да смекчи критиката към себе си, той подновява и поддържа нови санкции срещу Русия. Като също през ноември месец се очаква нов пакет. Или Съединените американски щати провеждат, от президента Тръмп провеждат една двойствена политика. От една страна, те не се отказват от своето господство в глобалния свят, иска да бъдат тези, които диктуват нещата, а от друга страна те нарушават тези международни договори и техните външно-политически отношения се основават не на общите договори, договорености, а на
конкретно създадена държава. Добре. Какъв е залога за господин Тръмп на тези избори и какъв е съответно за демократите? Защото политолозите в Америка твърдят, че ако демократите спечелят тези частични избори, се появява една възможност чрез мнозинството, което ще имат в горната камера, те в момента имат в долната камера мнозинство, да се опитат да прокарат така наречения принцип на импичмент. Да. Това е, това е основната заплаха за президента Тръмп и той ще направи всичко възможно, за да може да спечели тези избори на 8 ноември тази година. Иначе го очаква този импичмент. Той сега е потенциален като средство за неговото отстраняване, но все още голямата част от републиканците седят, имат своето мнозинство в Конгреса и седят за него. Но има не малко републиканци, които критикуват остро политиката на Тръмп. Така че е въпрос на живот и смърт Тръмп да спечели изборите за Конгреса тази година. Имате ли някаква представа какво говорят социолозите? Макар че има още време до тогава. Социолозите са объркани от общо взето. Никой не смее да изкаже твърди прогнози, защото още много време има. Много неща ще се променят или ще се решат в съответствие с това, което става по света, където се намесват американски щати. Например, разговорите между Северна и Южна Корея, това е един плюс за дипломацията на щатите. Обаче как се реши въпроса около Сирия, как ще повлияе тя на решаването на въпроса за Сирия, ще повлияе на резултатите на неговия рейтинг в Съединените американски щати. Добре, преди да стигнем до Сирия, обаче трябва да коментираме какво става в Русия, защото тя също заедно с Съединените щати е много сериозен фактор за събитията там и за изхода от тези събития. Значи аз преди малко казах, продължават санкциите срещу Русия, очаква се нов пакет от американската администрация по отношение на Русия, но като чили, това не оказва голямо влияние върху икономиката на Русия. В момента, вие знаете, ето всеки ден слушаме за нарастване цените на газа, на природния газ, расте цената на суровия петрол, 40% от бюджета на Руската федерация се формира от износа на въглеводороди, на газ и на нефтопродукти. И освен това, говорили сме преди, че военният бюджет на Руската федерация също намалява и сега отива към социалната сфера и към социални решения, програми. Проблеми са пенсиите. Да, пенсиите, което отслабва обществения натиск върху ръководството, върху управлението на Путин. Русия е свикнала да живее с санкции, да бъде обградена от санкции и от ограничителни режими. Нека не се връщаме назад във времето, да губим времето на зрителите, но Русия се справя с тази обстановка. Същевременно щатите косвено поддържат една русофобска, антируска политика от страна, да кажем, на Англия, вие знаете, делото Скрипал, как се развива във времето и как се нагнетява с реакцията на последните двама руски туристи. По същия начин става и с Украина. Тоест, срещу Русия се води много тежка, силна информационна, хибридна война, на която, разбира се, война и руските служби също отговарят, защото не можеш да седиш така с вързани ръце и да получаваш амарите, да не отговаряш. Но ето последните събития. Имаше много недоволство, тъй като вдигат точно това исках да кажа. Възрастта на пенсионерите. По този начин се отрази това недоволство и това неприемане на новите предложение. Но колко трае то? То трае няколко дена и затихне. Явно, че това беше до голяма степен инспирирано, според мен, от моето виждане, отвън и арестуваха около 300-500 човека при тези масови безредици, които бяха Ленинград и Москва и до там. Но преди няколко дни имаше избори за губернатори, за първи път управляващата партия. Загуби два мандата. Мандата на Жириновски спечели. Да, двама губернатори спечели ги партията на Жириновски. Как може да се коментира това? Ами вижте сега, значи като погледнем назад времето, за последните 3-4 години ние видяхме смяна на губернатори. На области на краеви, които както имат такива административни единици. Възможно е, защото това е мажоритарен вод.
Значи, възможно е това да проистича от, че дадената личност не се е справила със своите задачи. Възможно е, разбира се, настроенията не са равномерно разпределени по цяла територия на Руската федерация. Някъде е по-силна партията на Жириновски, другаде на комунистите, другаде на Единна Русия. Така че трябва един детален анализ, с който аз лично не разполагам, пък и трудно бихме казали каква е точно причината. Но според мен причината се крие в управленската програма на дадения губернатор. Той не е могъл да реализира тези цели, които са му били поставени. Те и двамата, които загубиха от Единна Русия, до сега са били губернатори, може би това също се отразява. Ами, вижте, един политик, да, се отразява, вече се уморява. Уморяват се хората, искат промяна. Но разликата е много голяма, особено да. В Хабаровския край, там 70% за кандидата на Жириновски. Двойна почти разлика. Не, 27% за кандидата на Единна Русия. Повече от двойна е. Да, повече от двойна е. Даже на едно място той един се отказа от преди балотажа, се отказа от надпреварата. Ами ще видим, но искам да кажа, че като общо Русия за сега удържа на натиск. Тя има в икономически план, говоря. Тя има други политически, чисто военно-политически проблеми, които трябва да реши. Единият, разбира се, е Сирия, а другия е Украина. При да стигнем до Сирия, още нещо да коментират съвсем накратко. Знаете, че в момента Русия организира много мащабни военни учения. Между 11 и 15 май септември, сбърках, да. Да, далече не е тук. Това, което беше голямото учение, с участието на над 300 000 военнослужащи, с много техника и с международно участие, с свои военни формирования участваха и Китай и Монголия. Какво е това? Значи, такова голямо учение не е провеждано от времето на Съветския съюз. Вие правилно казахте, над 300 000 военнослужащи, над 1000 бойни самолета, над 3600 бронетанкова техника. Няма да казвам за другата спомагателна техника и така нататък, инженерна и други зенитно-ракетни комплекси. Участието показателно на Китай и на Монголия, което показва, че Евроазийския алианс, който е потенциално може да се развива в икономически план, имам предвид БРИКС, той вече добива и военно политическо изражение с участието на Китай и на Монголия, разбира се. Това показва, че Русия в далечен изток, в Тихоокеанския район, няма намерение да свири втора цигулка. Това показва мощта на руската армия, защото там са демонстрирани последни образци техника, което е също характерно. Или това, което, доколкото се спомня, март или февруари тази година с доклада си Путин показа за новите въоръжения, той го показа, че не е само на книга, а го показа и в реална обстановка. Че много наблюдатели вече в Съединените щати твърдят, че тази конфронтация НАТО-Русия по инициатива основно на Съединените американски щати ще доведе до един военен съюз между Китай и Русия, което в никакъв случай няма да е изгоден вариант за Съединените щати и отново ще раздели света на две, отново ще засили противопоставянето и във военната сфера. И тези военни учения го доказват. Утре завършва много голямо учение в Източно Средиземноморие. Точно в резултат на това учение стана и случая с Ил-20. След малко ще коментирате. Да. Вчера започна на 24-ти и голямо мащабно учение в военноморския флот в Черноморе. Това също е показателно. Знаете, че имаше една провокация на два украински кораба, които минаха под моста, който свързва Крим с руската територия. Тоест, търси се явно някакъв сблъсък, някакъв повод за конфронтация. Значи всичко това се води на основата, ще има ли многополисен свят в света, в световен мащаб, или ще продължават щатите да държат първенството и да определят на къде ще отиде вектора на политиката на държавите. Ето с тези демонстрации икономическата мощ на Китай и с военно-техническата мощ на Русия се показва, че щатите не могат да бъдат еднолични господари на света. И в тази, разбира се, обстановка, тя има икономически аспект, икономическа проекция. Една мощна държава, която може диктува политиката в даден район, ето да вземем Сирия.
Ако да отидем, говорим вече за Сирия. Ако отидем да кажем за Сирия. Да, за Сирия, се реши мирния процес и се спрат да бумкат оръжията, кой ще възстановява Сирия? Ето това е също въпрос, който засяга економиката на една или друга държава. Не е ли твърде далече момента, в който ще се възстановява Сирия? Все още се бъде още, аз го казвам, битката като... е за еднодневните кладенци. Аз го казвам така в далечно бъдеще. Ако се обърнем към днешната обстановка, какво представлява в момента Сирия и до тези дни? Значи в Сирия остана един анклав на терористи. Това е зоната на Идлиб в северо-западния край на Сирия, който гърнича с Турция, където по някой ден са съсредоточени около 15-20, от 30 до 50 хиляди бунтовници. Терористи, говорим, терористи. Сложният възраст идва от това, че тук има различни формирования. Не само терористи, които са обект на атаките, като почти от щатите и тяхната коалиция, Англия, Франция, Германия, които са обект на атаките на сирийската армия, на военно-космическите войски на Русия, на Турция. Това е голямата част. Но там има опозиция, демократическите сили на Сирия, които се борят срещу Хафез Асад, срещу държавното управление, на чиято страна са Турция. Башар. Хафез Башар. На която страна са е Турция. Турция не признава режима на Башар Асад. Освен това, там има и присъствие на кюрдите. Кюрдите, които са един от основните противници на Турция, обаче поддържане с оръжие и с морална подкрепа, политическа подкрепа от Съединените американски щати. Как ще се реши този въпрос? Щатите се опасяват от едно засилващо се вече сътрудничество между Русия и Турция. Вие знаете, сме говорили тук, че Турция беше поръчала 100 самолета F-22 от пето поколение. F-35. А сделката е спряна. Сделката е спряна и е възможно Турция да се обърне към Руската федерация за доставка на съвременен изтребител. Освен това, те подписаха договор за доставка на зенитно-ракетни комплекси C-400, а не Patriot, както са американските. И има голяма вероятност Турция да излезе от НАТО. Аз смятам, че това няма да стане в обозримо бъдеще. Защото щатите упражниха сериозен натиск върху Ердоган. Вие знаете, те задържаха техния свещеник. Направиха всичко възможно да сринат турската лира и тя се срина. Ердоган извади златния резерв на Турция, за да стабилизира валутата и в известна степен забави нейния пад и изчерпа немалък резерв, златен резерв от своя фикс. И тези отношения са много сложени, се знае как ще протече нататък този процес. Коментират наблюдателите на това, което става в момента на 73-та сесия на Общо събрание на ООН, че има някаква вероятност Ердоган да пожелае и Тръмп да приеме разговор между двамата с цел да се урегулират тези отношения. Този американски свещеник да бъде освободен на 12 октомври е поредното дело, съда да го оправдае и да спре финансовата блокада по отношение на Турция от страна на Съединените щати, което обаче означава ли, че могат да се решат другите проблеми, за които говорихте? Аз не мисля, че могат да се решат другите проблеми до край, защото трябва да има единодействие. За мен е залога за такова решаване на проблема е единодействие на Съединените американски щати и Руската федерация. Ако американците и руснаците не се разбират, траен мир в Сирия и Близки изток няма да има. И освен това, срещата на Путин с Ердоган в Сочи, след което медиите казаха, че се получи сензация, т.е. вие се спомняте, че се подготвяше военна операция срещу Идлиб, срещу терористите, Ал-Нустра, Ал-Кайда и така нататък, съвместна между Иран, Русия, Турция и Сирия, щатите казаха стоп. И те очакваха, че няма да се разберат на основата на това, което казах преди малко, разнопосочност на интересите на групите, които са там, оказаха, че те намериха едно решение, макар и временно. Вие знаете, те се договориха да се образува една такава безопасна зона, делимитаризирана зона от 15-20 км около Идлиб, да се даде на бунтовниците, на терористите до 10-15 ноември, да се изсегли всякакво
тежко въоръжение. Уредия, зенито ракети, те комплекси нямат, танкови, там бронни машини, включително миноховъргачки. За да можеш да отиде към един процес, започвам в Астана, столица на Казахстан. Казахстан е по-късно в Женева, където да се реши трайно въпроса. Още нещо, за да коментирам и една важна тема. Днес има информация, че от турска страна са предложили на Русия Олимпийските игри, които ще бъдат през 26-та година, част от състезанията да се проведат не на територията на Турция, а на територията на Крим. Тоест продължава това сближаване между Турция продължава, и Русия? Продължава. В тая връзка, като казахте Олимпийските игри, изпълкома на Международния олимпийски комитет е снял санкциите срещу антидоповата комисия в Руската федерация и те могат да участват по турски флаг. Ами вижте сега, това е много, как да кажа, много деликатно предложение, което ще възбуди много спорове. И аз не знам това дали ще стане такова решение. И сега за Сирия отново. Защото Крим не е признат и ми се струва, че това ще отпадне. Говорим като едно предложение. Да. То може да не се реализира въобще. Да, най-вероятно. Ил-20, какво стана там? И защо Русия така категорично обвинява Израел? И защо заради този случай предоставя безвъзмездно на сирийската армия C-300? Значи, ще започнем от там, че сирийското правителство на Башар Асад поканя Русия и Иран с военни сили за решаване вътрешно-политическите си проблеми. Но на влизането на ирански войски на сирийска територия, в близост до израелската територия, не се харесва на Израел, още повече, че те имат съмнение дали действително Иран е прекратил своето ракетно-ядрена програма. Вие се спомняте, изнесаха и ние информации по телевизиите, че държат там папки, дискове и така нататък и така нататък. Тоест, спряно производство, но не е ликвидирана програмата. И те от време на време правят въздушни удари върху ирански части на сирийска територия. От друга страна, въоръжените сили на Руската федерация и Иран имат много тясно сътрудничество по отношение военните действия. Вие знаете, те имате добри отношения още от едно време, още преди създаването на Израел като държава. Но аз предполагам, че след като, и това не е случайно, след като излязаха двамата президенти Путин и Ердоган от Сочи, непосредствено след това стана инцидента с Ил-20. Това е нашия пътнически Ил-18, който беше в нашите линии, обаче който е оборудван за радиоелектронно разузнаване и радиоелектронна борба. Двувитов самолет, турбовинтов, същия като е 18. Но това е военния образец за радиоелектронна борба и той му е сложено 20. Съвсем с няколко изречение, господин Калев. Какво се случи и защо е Израел се виновен? Значи, според руската страна. По замисъл на израелските военно-въздушни сили трябва се да нанесе въздушен удар с управляеми бомби от 4 от звено F-16 по обекти на сирийската армия, на иранската армия. От западната страна на Сирия, от към Средиземно море. В същото време обаче Ил-20 излита от тяхната руската база Хмеймим и прави радиоразузнаване по определен маршрут. Една осморка, може да се види на картата. Една осморка и захожда да каца. Лошото, за което обвиняват руснаците и израелците, е, че по-малко от минута те оповестяват руското командване, че ще има нанесен такъв удар. Самолета не е изтребител, не може да направи един рязък маневър да излезе от този район. Същевременно, вече където има замисъл, четворката F-16 се приближава плътно до Ил-20 отзад в опашката и радиолокационните средства на сирийската армия не могат да отделят двата обекта и още повече, че Ил-20 застава в створ, не на линия с F-16. И когато пускат ракетата C-200, тя вместо да порази F-16, поразява своите коалиционни патриоти, така и се каже, Ил-20, при което загиват 15 военнослужащи, падат в морето. Добре. Това е трагедията, на която, разбира се, много остро реагира. С няколко изречения, тъй като анализа не може да стане за 30 минути, доста са сложни международните отношения, играчите са от високо ниво.
С няколко изречения ситуацията в Китай и след това да коментираме и офертата, която предоставят от Съединените американски щати за боен самолет да закупи България F-16. Вижте, Китай се развива се динамично и това, което не се харесва на специално на Съединените американски щати, те имат по-голям внос в щатите, Китай, отколкото внос на американски стоки. Износа на американски стоки. Да, в Китай. Освен това, Съединените щати упрекват Китай в кражба на интелектуална собственост, технологии, защото голяма, немалка част, например, от компютрите, където водещи са Съединените американски щати производство, се произвеждат по метода на аутсорцинга, се произвеждат в Китай. Но в момента, може би мнозина не знаят, най-мощният компютър в момента е в Китай, китайско производство. В момента, казвам, защото това е много динамична материя, днеска едно, утре е друго. И за да реши вътрешните си проблеми, администрация на Тръмп обявява война на Китай. И сега започват, и така динаха метата, и започват престрелки. Ините сагат мета 25%, други 10%, и ни казват, че наложим забрана за внос на еди колко си стоки, един дълъг списък. Китайците казват, ние ще наложим забрана за тези стоки, така натък. В тази война ще препламат много остри сблъсъци, но аз мисля, че поначало обстановката малко ще поутихне след изборите в САЩ и особено ако Тръмп спечели в Конгреса. Тръмп в смисъл неговата партия. Неговата партия, да. Но това има голяма степен, зависи от неговата политика, този неговата резултат. Политика, да. Добре. И освен това, другото, което е, удрейки той Китай, той косвено показва на Северна Корея, че трябва да бъде по-послушен играч на международната политическа сцена. По-нататък ще говорим в друго предаване за Северна Корея, тъй като там също има какво да се говори, а времето не изтича. Остават на 4 минути до края на нашето предаване. Моля ви за нашите зрители да коментирате офертата за нов изтребител, който предлагат от Съединените щати. Ами българското правителство отправи покана за оферта за придобиване на нов изтребител към няколко страни. Съединените американски щати, Франция, Германия, Италия, Швеция, Португалия и Израел включително. Получихме вече първата оферта от американската мощна компания Lockheed Martin, където ни предлагат закупуването на 8 самолета F-16, последната модификация F, блок, известна като блок 72. Нов или използван? Не, нов самолет. Сега, този самолет F-16, значи произведен е, първият полет е да вляза в въоръжените сили на щатите 78-ма година. Но ние друг сме говорили. Значи на базата на планера на общо конструктивно решение, този самолет може да се развива в много модификации, както например МиГ-21. От 54-та година все още лети в много страни, защото той е модернизиран. F-16 се счита за самолет от четвърто поколение. Те сега са го снабдили с нови системи, най-вече радарни системи, от типа на самолети на пето поколение, F-22 и F-35. Например, с радари с дифазирана решетка, което позволява да води много цели едновременно. Увеличили са далечината на откриване на целите. Сега не мога да кажа, това е секретно, да, но сигурно е повече от 120-150 км. Освен това, самолетът е снабден с следяща система на релефа. Значи, автоматична система, която предотвратява сблъскване на самолета с земно препятствие. И редица други подобрения. Иначе самолета като двигател, като летателно-технически данни не е много променен. Но в съвременния бой не е важно дали летиш на 18 или на 21 км височина, дали разгонваш от 1700 до 2500 км, важно е какви бойни способности има. Той има 6 пилона за окачване на ракети въздух-въздух-въздух-земя. Има едно 20 мм уръдие бордно гайтлинг, скоростно уръдие. И важното е тук неговите способности. Сега Словакия закупиха 14 такива самолета. Народното събрание гласува 1 800 000 000 с ДДС за купуване на тези 8 самолета. Словакия закупила 14 такива самолета за
1800 евро. Или цената 1800 евро. 1 милиард 800 евро. Или цената на един самолет с ДДС-то за някъде около 220-230 милиона лева. Това е една много сериозна сума. Аз ще кажа, друг път съм му казвал, 8 самолета хубаво да ги имаме, обаче до никъде. На нас не трябват не 8, а 28 поне. Добре. Господин Калев, когато получим и другите оферти, тогава ще коментираме да. В сравнителен план, за да е по-лесно да. На нашите зрители да се ориентират. Но искам да кажа, да завърша по този въпрос, че какъвто е самолет да дойде, и Грипен да дойде, Рафал да дойде и така, всички те ще удовлетворят. Въпрос е на каква цена. Въпрос е, ето те казват, президента на Мартин Локет казал 12 000 часа и до края на експлоатация ще ви поддържаме с тренажори и така нататък. Въпрос е точно как ще се и друг път ще коментирам в това студио, да. Че не е толкова важна цената, колкото поддръжката на самите самолети, да. Подготовката на хората, които ще ги точно ползват. Така, да. Благодаря ви много за този коментар. И аз се благодаря за поканата. Ще ви поканя отново, когато има какво да се говори, защото мисля, че има какво да кажете на нашите зрители. Да, благодаря. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че отново избрахте да ми гледате. От нашия екип, приятна вечер и довиждане. Ще се видим отново утре в 19.30, който не успее. Повторението е в 23.30. Още един път, довиждане, до утре.